Ако си жена над 40 и се чувстваш постоянно уморена и подута, то задължително чуй това. И не съм поредното гуру, което ще ти обяснява как да се храниш. Просто ще ти покажа какво помогна на мен. Умората ми беше постоянна. Сутрин ставах, все едно не съм си лягала. Хапвам нещо и веднага се чувствам подута. А настроението ми беше ужасно. И през цялото време имах едно чувство на вина, че явно правя нещо грешно. Тогава открих тази книга «Хормонален рестарт» по системата 3X. Това не е поредната диета, а пълен 28-дневен план, специално за теб, за да знаеш какво да ядеш, кога и защо, съобразен изцяло с женските биоритми. Рецептите в менюто са страшно вкусни, няма никакъв глад, нито пресмятане на калории. Само за няколко дни енергията ми се върна, а стомахът ми се успокои. Спя и много по-добре. И не съм идеална, но усещането за лекота, която ми даде системата 3X, е безценно. Ако и ти се чувстваш подута, уморена и сякаш нещо не работи, не си сама. Кликни на линка и вземи книгата «Хормонален рестарт» и си върни баланса в тялото, защото заслужаваш да се чувстваш лека и щастлива всеки ден.